Днеска ще играем малко футбол. Това ни е първото видео. Кажи как се казваш? Значи аз се казвам Димитър, накратко ми казват ме имало Мимо. Така да я сега да се представя. Така, както разбрахте от Мимо, ще снимаме футбола в този наш канал. Не знам как ще го кръстим, но аз се казвам Нене. Сега сте Ники. Давай. Да. Как се казваш, бе? Ники, наистина. Аре, кажи да е. Трябва! Кажи как се казваш? Аз се казвам Николай Величков. Днеска ще правим видео, свързано с футбола. Аз това го казвам. Добре. Добре, дай сега те да те представя. Здравейте, хора. Аз съм Християн Добрев и днес ще ви покажа професионален футбол 1000. Чакай, обърни се малко да покажем. Вижте какъв екип има, вижте. Реал Мадрид. От най-хубавото. А сега кой ще е първи, кой ще вкара поле? Аз ще карам. Давайте. Добре, сега ти си ме значи. Кажете как да се казва нашия канал в коментарите. Чакай. За сега просто нашия канал ще се казва канал. Защото нашето футболно... защото... Забрах какво казвам. Давай, нищо. Ще усмеем малко хората. Давай, показвай. Здравейте сега. Сега ще играем футбол. Сега ще ви кажа професионално нещо. Някой да отиде на ръта, бе. Аз! Ники, сега ме снимай. Топката. Сега аз съм Лили Проф, this is Julius. Кажа майната. Майната. Браво, Лили! Видеото е 21 минута трябва да снимаме. 21 минута трябва да снимаме. Добре. Имаме 21. Сега да аз да съм. Очевидно. Аз съм вратар сега. И сега аз съм вратар. Именно. Това е много. Браво. Сега е Никито, дайте на Никито. Няма. То се отрепа. Според мен аз съм най-чистата. Но покажи мен колко съм чиста. Покажи мен колко съм чиста. Елате. Вижте той колко е мръсен. Вижте го. Вижте мен! Днеска малко се пързаляхме. Обърни се. Вижте му газа, чакайте. Вижте му газа. Вижте му газа. Аз съм зад, давайте. Така! Браво, Ники! Много подързано. Чакай, това е от нашото видео и чао, защото другия път ще качваме предизвикателства. И чао. Христи каза да правите предизвикателства. Така че хора, чао! И с не